В наши дни донорството на органи е обичайна практика. Въпреки това, митовете за него са много. Не всеки, например, знае, че в България единственото, което можем да направим при живе, е да заявим категорично несъгласие да бъдем донори. Съгласие обаче не може да бъде дадено. Това е така, защото в България всички сме по презумпция донори. В света има две системи. Opt-in, когато всеки гражданин заявява при живе дали иска да е донор, и Opt-out, когато всеки е автоматично съгласен, но може да се отпише. Именно втората система е приета у нас и в повечето европейски страни. Въпреки закона обаче, на практика всяка една донорска ситуация се реализира единствено и само след писменото разрешение на близките на изпадналия в мозъчна смърт. Така, изборът за отказът от донорство е в наши ръце, но този за съгласие не е. Законът обаче не е причина за малкото донорски ситуации у нас. Той е сходен с успешни в това направление държави като Испания и Англия. Проблемите в България са други. Част от тях са липсата на целенасочена държавна политика, системният недостиг на медицински персонал и слабата мотивация за реализиране на донорски ситуации от страна на координаторите в множество болници в страната. Проблем обаче е и липсата на информираност по темата сред обществото. Само между 20 и 50% от семействата у нас се съгласяват да дарят в донорска ситуация. Социологически проучвания показват, че 3/4 от българите биха потърсили възможност за трансплантация при нужда, но едва 12% от тях са говорили с семействата си за донорство. А онези, които са го направили, са много по-склонни да даряват. Повечето хора отказват, защото нямат доверие в системата или защото не знаят какъв е бил при живе изборът на техния близък. Така вместо да спаси 5 души, неговите органи биват погребани. А може би той би искал друго. Ние не можем да променим директно системата и да оправим всички проблеми на българското здравеопазване от днес за утре. Но може да направим онова, което зависи от нас като общество, като хора. Нека и не забравяме, че никога не се знае от коя страна можем да се окажем, ние или нашите обичани, от унази на даряващите или от унази на нуждаещите се. Един кратък, но труден разговор в семейна среда може да се окаже разликата между животът и смъртта.